Защото няма в момента, нито един от тези институти няма изразена концепция какво се прави за децата. Има едни деца, които се водят на списък 1500 деца, на база на които се получава едно финансиране, но реално знаете ли колко деца е? 200. Ако вие предпочитате така да работим, няма проблем. Но има след 4 години избори, може да се явите и да ставите на моето място да направите тези промени. Но единствено и това, за което се прави, е наистина да има качествен продукт, наистина да виждаме реални деца, че се занимават, а тези преподаватели, които за вие толкова сте загрижени, да получават адекватно заплащане за това, което вършат. Защото наистина Благоевград може да се гордее с много подготвени и качествени преподаватели, част от които са били мои и ваши, разбира се. Така че най-вече за това се прави. Програмата да бъде обединена, да има концепция и да има развитие на децата. И в отговор на това, което казвате, с вас, като стане това обединение, ще си говорим точно след една година и пак и за прощавната култура ще си говорим.